Ето тук отпечатваме стойка за оставяне на оценка в TripAdvisor на клиент в София, кафе Specialty Coffee. Може да видите как принтира машината. Ето го дизайна. Ето и от другата страна. Тук може да видите най-добре. И след малко ще покажем и крайният резултат. Ето и 10 минути по-късно нашата табела е готова. Напълно персонализирана. Ако и вие искате такава, може да се свържете с нас. Ще изготвим дизайн и ще ви я направим. Можете да видите табелата или да се насладите на наистина специално кафе на Неофитилски 59 до Френската гимназия.